Не го знам Позитано. Мишо, ще се опим ли на фона на Позитано? Не. Ако ще мога да натнима някой, да не се селфи, защото искаме грамотни селфачи. Като цяло, или селфисти, не знам как се казва. Ако искаш стъпи на покрива, оттам ще стане чудна снимчица. Значи тук по покрива, оттам на козирката, скачаш на другия покрив и по-стъпиш от повесната. Пак ли си?